звучи наглед край мен. Родна реч, майна сладка, що звучи наглед край мен. Реч за мама и на татка, реч то мълвя всеки ден. Тя звънчи, когато пея, радост ми гриех ти. Вечер приказки на нея, баба тихо виреди. И над книгата унесен, родна реч ми пак шепти. Милва като нежна песен, като утре звън трети. Ти си шепот на вятър през тежките букови клони. Глас на мама догони ме само на сън. Гръмко отпламнали в моята душа небосклони. Шумотесенен дъжд, с който зимата хлопа отвън. Дикна птица си ти зад балкона на моето лято. Лъч от улици, екото стъпки в нощта. Кипнала разговор, буйна трапеза с приятели. Страстен зов на поет и мелодия с пулс на кръвта. Както стария дом, преживяното ти приютяваш. Както новия блок, свързваш хора с различни съдби. Твоите думи са древни, но с тях най-добре назоваваш всички наши задачи, надежди, мечти и борби. Моя българска реч, моя музика, мисъл и памет. С теб, безсмъртнице, смъртният аз наследих. Озвездени балади, извесени от болка драми и венчан пред разстрел, влюбен в утрото, осъмнало стих. Откриваме тържествения концерт на нашето средно общо образователно училище на Сент-Лазар, посветен на 24 май, ден за славянската култура и писменост. Историята на този празник ни връща 13 века назад. Делото на двамата братя, Свети Кирил и Методий, е първият голям принос в съкровищницата на световната култура. То провъзгласява правото на всеки народ да се учи и изповядва вярата си на свой език. Подир това, че Любовецът Бог смили се над славянския род. Та му изпрати свети Константин философ, наречен Кирил, мъж праведен и истинолюбив, който им сътвори 38 букви. Човече, кажи ни, как тъй ти си създал книги за славяните и ги получаваш? Ние знаем само 3 езика, с които достойно да славим Бога в книгите. Философът ти му отговори. Бог не изпраща ли дъжд еднакво на всички? Същото и слънцето не свети ли на всички? И не дишаме ли еднакво всички въздух? И как вие не се срамувате, като признавате само 3 езика и като повелявате всички други народи и племена да бъдат слепи и глухи?
си поднови. Върви към мощната просвета, световните борби върви, от длъжност, неизменно воден и Бог да те благослови. Напред булката е слънце, което в душите грей, напред народността не пада, там дето знанието живей. Безвестен беше ти безславен, облез в историята веч, походно покори страните, които завладя с меч. Тъй селските двама братя насърчаха дедите ни, о минало незабравимо, о пресвещени старини. България остана вярна, славните зелен, звание и страдание, същото си безчет. 11 века светлината озарява нашата земя, за да има път към свободата, българското слово прогърня. Хилядолетия блестят като скрижали, словено-българските писмена, които солунските братя са ни дали, далечни и тревожни времена. Ние нямали сме книга, нито слово, неписано на пергаментов лист. Изрязвали сме грубо и сурово, като нарабиш своите летопис. И трудно е било народе клети, да разгледавам лиски и черти. Но как ли са могли тогава поетите да изразяват чувства и мечти? Навярно и в оно и далечно време поети ще е имало у нас, от панти века от човека дреме, притуленият на сърцето глас. Стихийно, както будир дъжд по роя, понася тъмни пролетни води, така от азбуката наша, своя, се блага писмено суди. Светлината, що се съсредоточи, по-напред, изгибе от ужас, нещето на мястото не води, отнесе най-ценната. Благодарим ви, дразновени братя, за Кириловското А, Б, за тази вечна светлина, която е озарила нашето небе. Кирил и Методий, познавам ви от детските си дни, от стари вестници, от календари, от фрески по безпаметни стени, от скици по тетрадки и буквари. Познавам ви от майски тържества, когато от папирусите снети стояхте като първи тържества над моя ден, възпети от поети и от художници по старите платна, несръчно от деца рисувани, подписвани с кирилските писмена, обичани, възславени, сънувани от робски и свободни времена, светци на словото и просветители, първоучители, Първородители. на азбучната светлина, аз все си мисля в оня древен час, звездите снехте ви от небосклона за букви на славянските народи и за това с такава силна власт сияе звездозлатно всяко слово, написано от вас. На буквите ми топлите жрънца изгряват над съня на вековете и пламъкът на техните слънца с погледа на българите свети. С протегнати към нас ръце вървят през хули и през клади писмената. Това е на надеждата ми път, тунели от искри в тъмнината. Буквите ми кръвната слова, жали се изправиха в душите, с тяхната магия след това, България се втурната на звездите. На песните ни гълъбът лети и в годините посети свободата и в буйната мелодия топти зорницата на подвига ви, братя. Посоките на времето звънят, люлеят ветровете сини мачти и виждаме с възторга си денят към вашите чела да се изкачва. Пътя ви годините шумят и мъдростта разтваря вечна книга. За вас не съществува зета смърт, над вас огромно слънце се издига и свети. И блясъка му древния Балкан се издига в гласовете вдъхновени и свети свитък в мъдрата ви длан, върви народа възродени. Народе, минал през безкрайните ти, народе, победи от борби и бични, чрез словото бъди и прибъди, с пера в ръката и с крилечи лични. Пови със слово своята съдба, съзиждай своите мисли устремени и нека свети в лира и тръба, върви народи възродени. Велики братя, с братството на път, посяхте златно семе в сърцата, по вашата дирия истиница в тет, с вашите букви славен свободата.
и пишем вашите горди имена от подвигът ви чуден вдъхновени и възславя моята страна с върви народе възрождени. Изпълниха ученици от 5, 6 и 7 клас. Ликувай, първослово, на Божий Богороден, разраствай звън стоманен народния език, възрадвай небесата, среч на дух свободен, с победно словословие на Твоя ден велик. Пулсиращи ноти ще изпеят за нас песните. Босоного лято, дайте шанс на песента, Малката русалка и дневен режим. На общоучилищния рецитал в Моят град, в Моят свят се изявиха Живко Иванов от 7 Б клас с стихотворението Моята песен от Елисавета Багряна, Стела Иванова от 2 А клас с стихотворението Моят град от Стефан Жечев, Надя Димова със собствена творба и Диляна Костова от 3 А клас с стихотворението Моят град от Стефан Жечев.
лека, която безшумно цепи вълните смолни и сякаш поправи от тук до небето пътека и сякаш се гони с чайките смели и болни. Когато излезем от залива, там, на открито, и капки солени пръснат нашите устни, и вятърът южен надуе платната развити, и лодката бяла магиосна в път се впусне. Тогава от Карио аз ще запея песен, нечувана песен за моята малка родина, чието име облак над мене надвесен, чиято е песен за мене мед и вино. Че пеят божества, пеят тъмнооки, момци ги припяват и вече кръпълки причакват, и майките пеят, когато